Традиционната есенна кампания по кръводаряване на студентите от Медицински университет Варна отново събра десетки доброволци. 63-ма кръводарители се включиха в инициативата, която всяка година се провежда под мотото «Дари кръв, спаси живот». Основната идея на кампания кръводаряване е, разбира се, доброто дело. Всъщност, това, което изпълняваме вече доста години, доста кампании, кампания се провежда два пъти на година. Основната идея е помощта към хората в нужда. Кръв може да дари всеки здрав човек на възраст от 18 до 65 години, за когото лекар прецени, че процедурата не застрашава здравето му и дарената от него кръв е безопасна за болните, които се нуждаят от нея. Има определени правила, които трябва да се спазват при кръводаряване. Примерно човек трябва да е поне 52 кг, не трябва да страда от генетични заболявания, не трябва да има прием на медикаменти, алкохол във времето, в което се кръводарява. Кръвта и кръвните продукти са незаменим, животоспасяващ ресурс, който независимо от иновативните технологии и все по-бързото напредване на науката, все още няма налог. Това е и основната причина младите медици да организират своите дарителски кампании.